I have a confession, don't take it personal. I have a confession, so you gotta listen. I have a confession, don't take it personal. I say I have a confession, so you gotta listen. Аз съм Насил и за мен е голямо удоволствие да ви представя тази годишното шоу Sexy Car Wash на Международния Пловдивски панаир. Мафра са се погрижили за всеки зрител да има подарък. Шоуто стартира на 24 септември на открито поле номер 5 пред 6-та палата. С много положителния мофи, сексапил и със специалното участие на 10 и Дежен Фуд, които ще представят част от най-новия си спектакъл. Очакваме! I know it's wrong, but the truth is that I just